На всички, аз съм DarkSideBG и днес сме с Сърбина и господин Мърша. Поради проста причина, че днес е нова година. Честит нова година всички от господин Мърша и от Лазар. Лазар е спри чалката. Лазар е спирай чалката. Лазар е спри чалката, че не види. Лазар е спри чалката. Господин Мърша и чалката отворен, спри чалката, веднага. Добре, слушай си, никой не пречиш много. Освен на мене ви побърка душата. Добре, госпожа Мърша, ако виждате горе сестра и седи и я чака да си лягат, да си спинкат. И... добре, мислим... тук е края на клипа. И пак честит нова година на всички. Това ще е всичко от мен и до скоро.